Беше много превъзбуден. Ама аз нагоре почнах много буксувам. Изобщо нямах гум. Той да имаш ще е трудно пак догоре да излезеш, А? Ако имаш гума? чисто ново. Не знам. Много, то ще тръгне пата обръща тогава, ако е нова гума. Горе е по-обръща, горе обръща. Бати стената. Какво бе? Не дай тръгвай от място, бе. Ела така. Доля вика. Някой вика. Не има измарен като от човек. Кой я?